уважаеми зрители, с социална мрежа сте. Близо 300 състезатели се включиха в първия турнир по таекуондо в памет на основоположника на този спорт в България, доктор Валерий Найденов. С символично счупване на дъска с изписан слоган «Break COVID», организаторите напомниха завета, че таекуондо ни учи да се изправяме срещу тъмните сили, били те и невидими. Повече за събитието и победителите ще научим сега от Владимир Далаклиев, най-успешният български състезател по олимпийско таекуондо, единственият българин с медал от световно първенство при мъжете, европейски шампион и многократен медалист от международни състезания от най-висок клас, а отскоро и треньор в Сункри Ботевград, Пламен Трънски, който е старши треньор, и Георги Йорданов на 10 години национален шампион. Добре дошли! Добре, добре. За мен е истинско удоволствие. Толкова много шампиони на едно място в моето студио. Но първо ще обърна внимание на Георги, който само на 10 години вече е шампион. Много ли се гордееш с себе си? Твоите съученици знаят ли какви са твоите успехи? Да, някои от моите съученици знаят, поздравяват ме след всяко състезание, всеки медал. Да. Възхищават ли ти? Да. Искат ли да бъдат като теб? Еми, някои искат, ама не може да стане, защото, примерно, има някои по-пълнички, които, примерно, искат да почнат да тренират таекуондо, но не знам дали ще може да постигнат моите успехи. Ема те, ако започнат да тренират, може би ще спрат да бъдат толкова пълнички. Да. Може да свалят някое кило, например. Някое излишно. Да. Каква е цената сега на това да станеш шампион? Кажи ми, колко често тренираш? Еми, тренираме всеки делник. Лятото тренирахме дворазово, сутрин на стадион, вечер в залата. Сега, като почнахме училище, тренираме само вечер. И да. Георги, това не е ли много трудно, много натоварващо и изморително? Ами, не е много изморително, но не е и малко. Не ти ли доскучава понякога? Не искаш ли като твоите връстници? Не. Искам да си тренирам спорта. Понякога даже когато ни пуснат почивка, на мен ми се тренира. Кое ти е по-приятно, да тренираш или да се състезаваш? Ми да тренирам. Тоест самото състезание не е основната ти причина ти да тренираш, да, за да ставаш все по-добър и по-добър. А защо обичаш да тренираш тогава? Ми обичам да тренирам, защото обичам спорта, обичам да спортувам, обичам приятелите ми, които тренират там и да. А от колко годишен тренираш? От 5,5. Вече 5 години ти се занимаваш... С таекуондо, да. Родителите ти ли избраха спорта? Ами не, аз когато видях бате Влади, когато стана на световното трети, аз казах на баща ми, искам да стана като бате Влади и мен ме записаха на таекуондо при малките. И ето сега съм при големите и тренирам с тях. И все повече успехи ти пожелавам. Мерси. Да продължаваш по този път. Може ли много бързо да се разпознае кога дете едно има талант и може да стане шампион? Естествено. Естествено. Но само таланта не е достатъчен. Трябва да притежават и други качества, каквито притежава Георги. Да са много трудолюбиви, да имат спортен хъс, злоба. Спортна злоба. Спортна злоба, да. Говорим за чисто спортен аспект. Аз предполагам, че вие ги учите каква е разликата между агресията и спортната злоба, бой в зала и този на улицата. Агресията се излива в залата. В смисъл в труда, който полагат вътре и който след това се отплаща с добри резултати на състезанията. И най-вече това, че те посредством усилията, които полагат в залата, последствие се изграждат като едни силни характери, като едни добри личности, като ни добри хора. И всъщност това е основната цел на таекуондо като бойно изкуство, изградени наистина силни и стойностни хора. Освен бойно изкуство, да, освен просто спорт, тук има много философия и изкуство. Може ли съвсем накратко за зрителите ни, които не знаят, разбира се, да кажете какви са ползите от това да се тренира таекуондо, освен само за тялото, изграждане, дисциплина и характер? Както казват, спорта е начин на живот. Първото нещо, което е на всички им прави впечатление, дори родители записват децата си да тренират бойно изкуство за самата дисциплина. Когато възпиташ едно дете по правилен начин и му дадеш правилна дисциплина, то само
може да вземе решение и да различи правилното от грешното. Това е най-важното, което се опитваме и като треньори да постигнем. Вече в последствие се добиват много други качества, освен физически, които помагат на децата в изграждането им като личности. А във взаимоотношенията им помагат ли? Защото ние коментираме и ставаме свидетели много често на агресия между деца, между съученици и връстници. Деца, които се занимават с бойно изкуство, по-склонни ли са да изпадат в конфликтни ситуации или напротив, умеят да ги избягват? Вижте, от цялата ми дългогодишна практика на треньор, повече от 25 години, говоря конкретно за тайквондо, ние нямаме до момента някакви рецидиви, нямаме лоши деца, изградени лоши личности, които да са станали и да са тръгнали по грешния път. Да са злоупотребили или са наученото в залата? Напротив, ние изграждаме наистина много качествени и стойности хора, които след това се реализират успешно в различни сфери от живота. В бойното изкуство има една йерархия, една такава строга система от взаимоотношения, която се спазва. Дори самата система на коланите в бойното изкуство, нали, е свидетелства за това нещо. Вие виждате, че Влади Далаклиев е пример за Георги. Той иска да прилича на него, да му подражава. Нали. Имаме едно надграждане в тези взаимоотношения. Така че бойните изкуства и в частност тайквондо наистина изграждат едни качествени и стойностни хора. Към състезанието, което представяме, резултатите от което представяме днес, то е първо по рода си. Как дойде идеята за него? Ами, това е инициатива на Българска федерация по тайквондо. За това, че покрай вирусът от COVID-19 хората спряха да имат толкова много контакти. Това да покажем, че ние сме готови да се преборим дори с нещо невидимо, което символизираше, нали, и дъските, които бяха гравирани с COVID-19, да пречупиме това нещо. И аз мисля, че се получи доста добре, пък и у състезателите имаше доста голяма жажда вече за изява. И това беше наистина много добър ход на нашата федерация. Какво е нужно, за да се победи невидим враг? Нужна е много вяра в собствените сили, много смелост и това да разчиташ и да разчиташ на хората около тебе. В смисъл да ние наистина като цяло, като организация, клуба, Българска федерация по тайквондо, ние всички работим заедно в една симбиоза и наистина в тия месеци, през които всичко беше замряло, ние повече от 7 месеца нямахме абсолютно никакъв спортно-технически живот. Нали, залите бяха затворени, всеки спортуваше в къщи. Ние дори през това време с онлайн обучение, с различни инициативи, пак се опитвахме да поддържаме състезателния и спортния живот в България. Пак с различни инициативи на Българска федерация по тайквондо, на отделните клубове. И това състезание наистина беше като много дълго очаквано събитие, което наистина да покаже, че има светлина в тунела и нещата ще стават по-добре. Георги, ти какво правеше през месеците, в които не можеше да ходиш в залата и да тренираш? Ами, когато беше суматохата от COVID-19, аз тренирах в къщи всеки ден и понякога събота и неделя ходех да тичам на стадиона. Ама кой ти помагаше да тренираш? Понякога баща ми и понякога сам. Баща ти е спортист ли е? Не, точно. А имаш ли представа как е решил теб да запише на спорт? Ами, аз поисках той да ме запише. Да, ти ни каза, в началото си се вдъхновил от Влади. Да. И той те е послушал. Да. Той ми каза, добре, утре ще те запиша. И аз отидох и че ми хареса и така. До сега станах шампион. Да. Като тренирам.
страхотен шампион. А време за училище остава ли ти? Да, остава ми време за училище за сега. Чакай сега, ти тренираш за сега, да. Ти тренираш всяка вечер. Значи какво? Отиваш сутрин на училище, връщаш се на обяд, започваш да си пишеш домашните. Да. И после отиваш на тренировка. Да, остава ми един час за почивка от училището и отивам на тренировка. Какво правиш по време на почивка? Почивам си в нас. Ама как си почиваш? Играеш ли на нещо? А, не, примерно или гледам телевизия, или спа. Или спиш? Да. Да се презареди с енергия. За тренировката. Да. Беззвучи ми много натоварен твоя график, ама като казваш, че ти доставя удоволствие, сигурно пък е така. Да. Толкова ли е удовлетворяваш спорта? Разбира се. Ето, това то е пример. Доказателството. Това, да. Добре, кои участваха в състезанието? От нашия отбор, взе участие с 8 състезателя. При децата, при кадетите и при мъжете имахме участници. Ние се върнахме с 6 медала, 4 златни, 1 сребърен и 1 бронзов, като в една от категориите при децата Цеци Джезов и Методи Методиев се паднаха по жреби да играят първи матч заедно и трябваше единия да отпадне. И така медалите ни станаха с един по-малко. Интересно беше за децата, тъй като наистина положиха доста усилия преди да започват училище, дворазови тренировки, така с желание и настроение тренираха и се очакваше да направят добри резултати. И ние като треньори също видяхме, че добре се справиха. На всяко състезание ли децата постигат такива успехи? Ами да, като цяло работата се отплаща. Той спомена, че ежедневно се труди и като цяло се отплащат. Но не е най-важното, нали, медала. Важното е това, че труда... И как, медала не е ли точно признанието? За тях е важен, но ние се опитваме, нали, така да ги учиме, че дори да загубят, ако са дали всичко от себе си, ако са се старали изключително много, ако са вложили всичко, което имат в тях, това е по-важното, отколкото медала. Дали е златен, сребърен или дали въобще има медал. Така че, както се казва, по-важно е какво правиш по пътя, нали, към целта, не самата там, самия резултат. Макар че и при Георги пък той е максималист, той винаги се стреми към първото място. И какъвто си го получава. И Влади Далаклиев, да, и сега ще излъжа, ако, нали, кажа, че не ги тормозиме винаги да са първи. Наистина, в нашия клуб сме максималисти и винаги преследваме възможно най-високото постижение. Контузии има ли по време на състезание, по време на тренировка? Това е болната тема. Така ли? Да. Няма как боен спорт, боен изкуство да с контактен спорт да мине без контузии. Със сигурност има и то доста. Особено когато става въпрос за високо спортно постижение, професионализъм и тези неща са неизбежни. Кои са най-уязвимите места или няма такова нещо? Или може ли нещо да ви извади от строя, после да не може да тренирате известно време? Да... Аз лично съм изпитал доста от контузиите. Повечето засягат краката, тъй като... спарингът, който е дисциплината, в която, нали, практикуваме и олимпийска, там се получават много контузии. Най-вече колянна ставата, зубедрени стави, кръст. Все сериозни. Ами, сериозни. Аз дори стигах и до операция, различни медикаментозни лечения и така. Но явно сте се възстановил след това? Да. И сте пак в играта, след операция най-важно е възстановяването. Че... Георги, ти случва ли се да пострадаш така по време? Ми, до сега не. А не те ли е страх? Еми, малко ме е страх, защото
примерно, ако тренирам преди състезание с контуза, не е страх да не мога да участвам на състезанието. А от провал страх ли те е тогава? Не ме е много страх. Защото ако знам, че съм дал всичко от себе си, няма защо да ме е страх. Така е. А кое ти е най-трудно? Ми, няма такова. Браво. Кратко прекъсване за реклама и после Георги ще ми покаже какво представлява таекуондото. Сега да имаме навика да предизвикваме и... Безобидните хора като мели. Да. Така. Какво трябва по принцип, да направим? Може и с крак, може и с ръка. Айде не да знам. Е с ръка, защото... Добре. Да. Хубав не. Юмрук. Юмрук. Да. Води по-добре с... Добре. Айде така, тогава. Благодаря добре. Ви, че ме пощадите. Какво да я щупя? Да. Силно. Тук са има уловка, нали? Няма уловка. Знам аз, че... Добре. Значи съм по-силна, отколкото съм... Виж какви неща мога и аз. Това от спортни танци съм тренирала, като малка. Добре. Георги, винаги съм се чудила, понеже никога не съм печелила медал. Какво е чувството да бъдеш номер едно в нещо? Ми, чувството е много хубаво. Като разбереш, че си победил всички, че си първи. Какво ти се случва в тялото, в главата? Ми почва да усещам една трепка, която ме издига нагоре и чувството да си първи е много хубаво. И искаш да си го чувстваш? Да. Отново и отново и отново? Да. Пожелавам ти го. Произвежда ли такива шампиони много федерацията? Да, слава Богу произвежда. Слава Богу произвежда и всяка година надграждаме нивото имаме наистина чудесни момчета и момичета, които са бъдещето на българското тейквондо. Благодарение на всички на усилията на федерацията, на клубовете, нещата се получават. От кога съществува федерацията? И федерацията съществува от повече от 20 години, мисля, олимпийската версия на тейквондо в България. Последните години, особено наистина, дейността е изключително развита, чисто като организация. Между 14 и 15 международни турнира организира федерацията всяка година. Тази година, естествено, са доста, в смисъл, нямаме този брой на мероприятия. Последните няколко години сме домакини и домакинстваме наистина на много големи като ранг събития. При нас се проведоха европейски първенства, гран-при финали, което атестат, че наистина федерацията извършва много сериозна работа. За съжаление, тази година, заради пандемията, в България не се проведе наистина много голямо състезание като мащаб. Световно първенство за младежи бяхме домакини. Но пък до година ще компенсираме с европейско първенство, не с световно първенство, извинявайте, за кадети, което ще се проведе август месец. Тук в България домакинстваме. Мултиевропейски игри вече трета година подред ще се случва в България. Така че наистина
всички, с усилията на цялото ръководство на федерацията и на клубовете, нещата се получават всяко година все по-добре и по-добре. Възможно ли да направим сравнение между българските състезатели и тези от другите страни? Ами сега нещата са, как да кажа, със сигурност има държави, с които разполагат с много по-големи бюджети. Да, с по-сериозни, да, с сериозно финансиране, повече и по-висока членска маса, защото в крайна сметка ние сме малка държава. Но въпреки това ние сме конкурентоспособни на тези държави, на тези организации и наистина постигаме добри резултати. Естествено, искаме още и повече, като най-голямата ни мечта е да класираме участници на Олимпийски игри. До момента това е единството нещо, което не ни се е получавало. Ето го Георги. Да, Георги и Влади също е сега за следващата Олимпиада е много сериозна такава надежда на България за квота. Дай Боже, има много сериозни индикации, че олимпийската квалификация може да се проведе в България следващата година, в началото на следващата година. Работи се в тази посока, което наистина ще ни улесни, защото знаете, че у дома и стените помагат. Да. Надяваме се това нещо да се случи. Да. Благодаря на господин Бинев и на неговите усилия. Той все пак е в редица, член на редица от международните структури, на Европейския тейквондо съюз. Единственият не азиатец в член на борда на директорите на Кукион, организацията, която промотира тейквондо в света, на професионалната тейквондо асоциация. И се надяваме, че тези негови контакти наистина ще помогнат олимпийската квалификация да се случи в България и да имаме поне двама с квота за Олимпиадата. Какви са критериите за получаване на тази квота? Определени постижения ли трябва да има? По принцип критериите са първите шестима в ранглистата, в олимпийската ранглиста, тъй като има световна и олимпийска. В олимпийската са само 4 мъжки и 4 женски категории, като останалите са обединени вътре в тях. След което wildcard и континентални турнири, като от тях, както се отнася за нас, има европейска квалификация, на която само финалистите се класират за Олимпийските игри. И общо в категория, което е много тежко за нашия спорт, 16 човека могат да участват в категория. Сериозна пресявка. Пожелавам наистина успехи това да се случи. А каква е разликата между това да си състезател и това да си треньор на други състезатели? Разлика има, обаче има много плюсове, които ти помагат в това, като си бил състезател и можеш да разбереш страната на състезателя и вече като треньор да прецениш как да действаш, по какъв начин и един вид по-добре разбираш състезателите и можеш да им повлияваш по-добре. Пожелавам ви много медали, квоти, успехи и да се видим отново. Благодаря. При следващото сериозно състезание. Георги, много успехи и най-вече да сбъднеш мечтата си, нали? Благодаря. Уважаеми зрители, останете с програмата на канал 3.